винаги съм искала да го кажа. Намираме се по средата на нищото. Не, не е на нищото точно. Какво си представяте, когато някой ви спомене Франция? Вкусна храна, стилно издокарани хора, големи и пишни замъци. А да не забравяме и Айфовото кула, разбира се, емблематична постройка за страната и разковничен много спорове в средите на изкуството. И да, всичко това е Франция, а ние сме си отделили няколко дни, които да ви заведем в сърцето й. Така че останете с нас, емоции и преживявания няма да липсват. Здравейте, намираме се на летище София. Върнахме се едва преди няколко дни от Турция и вече сме на ново пътешествие. Имаме си традиция покрай рождените си дни да отиваме някъде на пътуване. И така организирахме набързо в началото на годината това пътуване с риск, че може и да не се осъществи. Изпаднаха супер евтини билети за Франция. Рискувахме, да, може да не се осъществи, но в крайна сметка бяхме ги пожалили, но... Крайна сметка, въпреки скептичното очакване на Лучо, всичко се осъществи и вече сме на летището в очакване на полета. А къде във Франция ще ходим? Ще научите малко по-късно, защото трябва да тръгваме. Бързаме, защото полетът скоро ще излети. Всъщност, това пътуване го направихме, когато ситуацията с пътуванията не беше много ясна и ние самите не бяхме много сигурни дали ще успеем да осъществим. Но напукна поредната COVID вълна и нестабилната ситуация в целия свят, успяхме да се доберем до самолета. Здравейте от Френска земя! Най-сетне катнахме на летището на Бове, който е град много близко до Париж. Още в началото, когато обсъждахме тази екскурзия, бях много развълнувана, тъй като Париж е емоционално свързан с нас, тъй като е първото място, на което пътувахме заедно, самоорганизирано. Също така и съвпада с опаковането на триумфалната арка от Кристо, последния му проект, който ще можем да видим наживо. А освен това... Основната ни цел за посещението е не Париж, а замъците, които се намират на долината на река Луара. Известна още като долината на кралете, концентрирана със страшно много замъци. Ние сме си отделили 3 дена, в които смятаме да посетим тези, които ни се виждат по-интересни и общо взето да направим съпоставка с чешките замъци, които видяхме миналата година. Ако сте нови в канала, може ето тук горе от линка да видите замъците в Чехия. Може да ни напишете и коментар. Кои са ви харесали повече? А ние се отправяме към нашата рента кола. Към рента кар, да си го вземем, да видим какъв е и да се радваме на хубавото време, защото когато излетяхме от София, времето беше изключително дъждовно. И мрачно. Мрачно, чудихме се как ще се справим без чадър. Ето, тук не ни трябва. За сега. За сега. Отиваме към колата. И така, вече взехме и колата. Която е? Не Fiat 500, както си бяхме платили. Ами, Peugeot 208. Как ще заключим? Хайде да тръгваме. И така се отправяме към първият замък, който сме набелязали в списъка. Шато Шанансо. Предстоят ни няколко часа шофиране из френските магистрали, като ще минем и през Париж. Ей, там далечината се вижда Айфеловата кула. О, не, ня виждам. Не я виждам вече. Виждате някакви панелки. И във Франция си имат панелки, но имат и Айфеловата кула. Ето я! Слезте от магистралата на следващия. А ние минаваме през околовръстното на Париж и се отправяме към замъка, който е... Шанансо. Който е на 2 часа и 40 минути от нас. Вау! Виж какъв е панел. Не е ли много нисък? Нисък е. Може би стане още по-нисък. Направим, че ще скълтира на колата. Те за това бяха те неща, за да не минат камиони. Това буквално няма как да минат. Може и никога не съм била в толкова нисък панел, като в компютърна игра си. Прави ми впечатление, че тук магистралите са доста скъпи. Само в тази посока плащаме над 60 лева за 250 км. Така са били сюрреалистите. Франция. Жълто небе са забели облаци без цвета. Не са без цвети, бял цвят са. Времето е хубаво и слънчево. Вече сме в Шато Шанансо. А входа към замъка има дълга алея с огромни дървета, които оформят официалния вход към него. Този замък е един от най-красивите примери на ренесанса и готиката в района. Взимаме си билети и влизаме в него да го разгледаме. Особено много сме впечатлени от кухнята, а приятна изненада за нас е и аранжирането на залите с истински цветя. Намираме се в една от многото спални в замъка. Та-та! Това е креват от 16 век. Пълно е с такива. Има много запазени интериори, а също така и таваните също са много впечатляващи. Дървозобата е много красива.
и е пълно с килими, които украсяват стените. Замъкът е наистина много впечатляващ и красив. Има много запазени неща от Ренесанса, от 16, 17, 18 век и от четирите жени, които са населявали замъка. Всяка една оставила нещо от себе си и може да се види в интериорите, могат да се видят техните стаи. По-интересните личности, които са живяли в този замък, са Катерина Медичи и Диана Путия. Интересното е, че тази жена, Яна, е получила замъка от тогавашният крал Хенри II като подарък и е била негова любовница, която е била с 20 години по-възрастна от него. След това жена му, Катерина Медичи, я гони и започва да живее в замъка, откъдето управлява и Франция. Всъщност Катерина Медичи. Това всъщност е точно тази жена, която искала цялото си семейство заради пари и власт. Но с много хубаво чувство за красота и финес. Ето там, онази градина е нейната. Всъщност и двете са направили по една градина. Едната е дело на нея, другата на тази любовница. Замъкът се намира на река Шер, която е приток на Луара, която всъщност се оказа, че е най-дългата река във Франция. Не знам през коя година беше, но има човек, който е замъкът е тънел в разруха. Той е купува за 700 франка замъка. 700 хиляди лача. 700 хиляди франка и прави пълна реновация, заборчава се със страшно много кредити, за да може да го възстанови в вида, в който го виждаме днес ние. И накрая му го взимат, разбира се. Шато Шанансо определено като първа наша спирка ни впечатли много. Бяхме се приготвили, че всичко ще е много пишно и величествено в някаква степен, но не очаквахме да е толкова добре съхранено и запазено. Да видиш кухня от 16 век запазена така, сякаш персонала и ей сега ще изскочи зад някой ъгъл на замъка, си я запопала. Имаше и много изчерпателна и подробна информация, и то на няколко езика. А градините, не знам дали са запазени в оригиналния си вид, но определено много ни допаднаха. А за около 300 евро има и атракция – полет с балон над замъка. Иска ни се да останем и да се разхождаме, но времето бързо отлита и се налага да се отправим към колата, за да се насочим към мястото, което сме запазили за следващите 3 дена. Цънк, отвори ли се? Сезам се отвори. Разгледахме замъка и градините или това, което успяхме да разгледаме, стигнахме до колата и сега се отправяме към настаняване на мястото, което сме избрали. Къде ще ходим за настаняваме? В супермаркета. Всъщност стигаме... Признай си, че не можеш да произнесеш мястото за настаняване. Значи, мястото за настаняване е на 10 минути от тука. Това са скитните... Скитните къщички, дето минахме преди да дойдам до замъка. Ама как се казва? Божа работа. Лучо знае. Е, не знам как се произнася. Имаме му координатите. Винаги съм искала да го кажа. Намираме се по средата на нищото. Не, не е на нищото точно. Навигацията ни заведе по един много куц път. В момента сме в полето. Попреко този едва ли има през полето. Да ходим да си намерим домакинка. И така, се настаняваме в нашия палат. Малка китна едноетажна къщичка, която ще използваме за отправна точка. Мястото е много яко. Къщата им е много красива. Има езерце в градината. Обаче, езерце както си трябва. Малко ти има да го разгледаме. Мисля, е много яко. Добро утро. Добро утро от Франция. Вече започваме вторият си ден в разглеждането на замъците. В момента се събудихме, пием кафе и ще се разхождаме. Малко променихме плана. Трябваше днес да ходим до най-големият замък Луара и още няколко, но тъй като времето ще е много хубаво днес, тъй като есента Париж е доста Париж във Франция е доста дъждовно и нашето време трябваше да е дъждовно, но днес ще е слънчево, затова си избрахме, променихме плана и днес ще ходим до Виландри, който е известен с много красивите си градини и някакси ще е по-яко да го видим, когато е слънчево, а не когато вали. Надявам се време да продължи да... А също така ще ходим и до замъка на спящата красавица. Пристигнахме! И така планът ни за деня започва с Шато Дюсе. Него са гостували много известни личности, като един от тях е бил Шарл Перо. Твърди се,
че именно тук той се вдъхновява за приказката си «Спящата красавица». А замъкът е разположен в покрайнините на гората Шинон, с изглед към брега на река Индре. Шато Дюсе е построен през 11 век, първоначално като крепост. С течение на времето се превръща в едно бижу на ренесансовата архитектура. Вече сме в Шато Дюсе. А също нещо много интересно за този замък. Можем да кажем, че е горе-долу, може да кажем, че е действащ, тъй като дукът или там благородникът, който го, е притеж, го притежава, всъщност неговия род все още живее тук, в част от крилата. И там. Да. Така че не всеки замък може да се разгледа, а само част от него. Но да отивам към шатото. Кажеш нещо? От огромната брошура, която получихме на входа за това къде какво се намира в замъка. И после отиваме да го разгледам. А приказката «Спящата красавица» дори е пресъздадена тук. В една от колите специално обзаведени стаи са пресъздадени някои от основните сцени от приказката, като кръщаването на малката принцеса, момента в който се обожда на вреденото и разбира се, момента в който я целува чаровният принц. Стаите и фигурите са красиво декорирани, облечени в пишни облекла, характерни за 18 век, а декорите са повече от невероятни. Се разхождаме в красивите градини на замъка, които не са много голями, но пък за сметка на това са с доста красиви багри, има най-различни цветя, жълти, оранжеви, розови. Оказва се, че замък от 17 век дава ти брошурка на входа заедно с билетите, които всъщност са 28, значи по 14 евро е редовния билет. Толкова. Не е много ефтин. Може би затова му си позволят и хубави цветя. Както всичките замъци по Лара, входовете си има около 15 евро на замък. Да, скъпички са. Вчерашния замък имаше даже живи цветя, но както лучше, може даже бяха от самата градина, която градините там бяха доста големи. Но входа, мисля, че съвсем е оправдана цената. Да се качваме? Качваме се, отиваме към Вио Андрик. 25 минути до там. Само? Супер, давай, качвай се входа.